и 87 цента. Само толкова имаше. 60 цента от тях бяха в монети по 1 цент. Монети, спестявани по една-две от отстъпките на бакалина, зарзавачията или месаря, докато червенината избива по страните ти поради неизказан укор към твоята светливост, както се случва при подобни взаимоотношения. Дело преброи парите 3 пъти. $1 и 87 цента. А на следващия ден бе Коледа. Явно единственото, което оставаше, бе да се тръщне на малката мизерна кушетка и да заплаче с глас. И Дела го направи. Което ни навява на поучителната мисъл, че животът се състои от ридания, от смърчене и усмивки, като посмърчването преобладава. Докато стопаната постепенно преминава от първия към втория етап, нека ние разгледаме дома им. Мебелиран апартамент за $8 седмично. Не, че не е възможно да бъде описан с думи, но вън от всяко съмнение, че това би накарал човек да си представи как се стига до просешката тояга. Във вестибюла на долния етаж имаше пощенска кутия, през чийто процеп не би могло да влезне нито едно писмо, както и електрически звънец, от който нито един простосмъртен не би могъл да изтръгне никакъв звук. Прикрепена към него е визитката с надпис господин Дилингъм Йонг. Името Дилингъм се пъчеше гордо през един отминал период на благоденствие, когато притежателят му получаваше по $30 седмично, а сега, след като доходът му намаля на $20, буквите на името изглеждаха размерени. Сякаш размишляваха сериозно, дали да не се ограничат само с скромното и непретенциозно главно «Д». Но винаги, когато господин Джеймс Дилингъм Йонг се прибираше от дома и стигнеше до своя апартамент на горния етаж, госпожа Джеймс Дилингъм Йонг, вече представена ви като Дела, го посрещаше с Джим и силно го прегръщаше. Дел спря да плаче и се погрижи за страните си, като използва пухчето на пудрата. Изправи се до прозореца и с помъркнали очи се взря в сива котка, тръгнала по сивата ограда в сивия заден двор. На другия ден беше Коледа, а Дела имаше само $1 и 87 цента, за да купи подарък на Джим. Тя месеци наред спестяваше всеки цент, който можеше да отдели. И ето какво бе постигнала. $20 на седмица не са кой знае какви пари. Разходите се оказаха по-големи, отколкото предвиждаше Дела. Винаги така става. $1 и 87 цента за подарък на Джим, на нейния Джим. Само колко часове бе прекарала щастливо с мисълта за нещо хубаво, което ще му купи. Нещо изискано и необичайно, което си струва. Нещо поне малко заслужаващо честта да бъде притежавано от Джим. Между прозорците на стаята имаше малко огледало. Вероятно и вие сте виждали такива тесни и дълги огледала в апартаменти за $8 седмично. Един много слаб и много подвижен човек би могъл, като наблюдава отражението си в следващите един подир друга продълговати огледални ивици, да получи сравнително точна представа как изглежда. И тъй като имаше стройна фигура, Дела бе овладяла това изкуство. Внезапно тя рязко се отдръпна и прозореца и застана пред огледалото. Очите й ярко блестяха, но за изминалите 10 секунди лицето й бе изгубило цвета си. С бързи движения Дела разпусна до край косите си. Трябва да знаете, че семейство Джеймс Дилингъм Йонг притежаваше две неща, с които и двамата му членове много се гордееха. Едното беше златен часовник на Джим, някога принадлежал на баща му, а преди това на дядо му. Другото бе косата на Дела. И саската царица да живееше в отсрещния апартамент, някой ден Дела пак би подала глава през прозореца, за да засуши косата си. Само и само да хвърли сянка върху скъпоценните камъни и украшения на нейно величество. Ако в сградата портиер бе цар Соломон, струпал несметните си богатства в мазето, всеки път, щом минеше покрай него, Джим щеше да измъква часовника си, само и само да види как царът се скубе брадата от завист. Сега прекрасните кестеняни коси на Дела се спускаха на меки вълни, приличащи на блестящ водопад. Падаха под коленете й, като че бяха дреха. Подир малко, нервно и припряно, Дела отново